схващаше непоносима горещина. По старата юдейска земя, между увехнали тръни и пожълтяла трева, ходеше сушата. Провлачваше крака по пътя, който води от Витлеем за Иерусалим. Тя се спря при кладенеца на мъдреците, погледна в него и веднага забеляза, че той не след дълго ще пресъхне. „Скоро ще свърша с теб, кладенче“, рече неканената гостенка. „Ти не ще намериш никакви водни жили за нов живот, а до 2-3 месеца няма да падне нито капка дъжд.“ Кладенецът въздъхна и отвърна. „Знам, че нищо не може да ми помогне. Само вода, донесена от рая, може да продължи живота ми.“ „Тогава аз ще чакам, докато се свърши всичко“, рече сушата. През целия ден жадни пътници идваха и спускаха ведрото, но го изваждаха само с няколко капки вода, размесена с тиня. Над юдейската земя се спусна нощ. Подухваше горещ вятър, като огнено дихание на грамадно чудовище. Звездите трептяха на небето и на тая светлина сушата видя голям керван да приближава кладенеца на мъдреците. В силуетите имаше нещо призрачно и изглеждаше сякаш слизат от небето. Керванът се спря при кладенеца, ездачите отидоха при сушата и я поздравиха. Един от чужденците се поклони и попита: „Това ли е кладенецът на мъдреците?“ „Така го наричат“, отговори сушата. „Но утре тук няма да има никакъв кладенец, защото той ще пресъхне тази нощ.“ „Но нали той е от онези свещени кладенци, които никога не пресъхват?“ попита пътникът. „Зная, че е свят“, отговори сушата. „но това не ще му помогне. 3 мъдреци, чието име носи този кладенец, отдавна са далеч от тук. Сега са в рая.“ Пътниците се спогледаха. „Ти знаеш ли историята на този кладенец?“ попитаха те. „Аз знам историята на всички кладенци, извори и потоци“, отговори гордо сушата и започна да разказва. Преди години живееха в град Габес 3 мъдреци. Те бяха много бедни, макар че мъдростта в Габес се заплащаше добре. Но те не печелиха почти нищо, защото единият беше твърде стар, другият беше болен от проказа, а третият много грозен. 3 се сближиха в своето нещастие. Денем просеха пред вратите на един храм, а нощем спяха на площада. Една нощ най-старият мъдрец отвори очи, погледна към небето и развълнуван събуди другарите си. Мъдреците погледнаха нагоре и видяха ярка светлина, която сияеше като звезда. Разбраха, че в този час на земята се е родил цар, по-могъщ от Кир и Александър, и си казаха: „Да идем при родителите на новородения и да им кажем какво сме видели. Навярно,
Те ще ни дарят богато и пребогато. Тримата взеха дълги тояги и тръгнаха на път. Веднага, щом излязоха от градските порти, нерешителност изпълни сърцата им. Пред тях се простираше голяма и страшна пустиня, но те видяха, че новата звезда чертае пътя им и я последваха. Вървяха цяла нощ и разговаряха за новородения цар. Как ще го намерят в златна люлка и ще се явят пред знатните му родители, за да им разкрият, че звездата предрича на сина им сила и могъщество по-големи и от силата и могъществото на Соломон. Бяха убедени, че ще бъдат наградени богато и никога вече не ще познаят мъките на бедността. Сушата замълча за малко и после продължи. Аз лежах през това време като лъв в засада. Исках да се нахвърля върху тези пътници и да ги уморя от жажда. Но те се спасиха от мен. Звездата ги водеше така, че те не търпяха нито глад, нито жажда. Сушата поедах и продължи. Но скоро сърцата на тези пътници се обърнаха в суха пустиня. Те се изпълниха с безплодна гордост и алчност. Една нощ звездата се спря над малкия град Витлеем. Тримата мъдреци търсеха да съгледат царския дворец, но звездният лъч засия пред една пещера край града. Светлината се промъкна през отвора и показа на тримата пътници дете, което лежеше в скута на майка си. Мъдреците видяха как лъчите на звездата сияеха над главата на младенеца като корона, но останаха вън от пещерата. Те не влязоха да се поклонят на новородения, а избягаха назад по хълма. Нима след толкова път трябваше да дойдем при просеци като нас, си казаха те. Нима Бог ни доведе тук, за да се поклоним и предскажем почести на някакъв прост овчар? Тримата пътници си тръгнаха, но не след дълго се загубиха. Вървяха и се лутаха в тъмнината. Звездата, която им сочеше пътя, беше изчезнала. Смутиха се, а душите им се сгърчиха от мъка. Разбраха, че са съгрешили пред Бога. Разтрепераха се от уплаха и смирение поникна като зелена трева в техните сърца. 3 денонощия се скитаха из пустинята и търсеха младенеца да му се поклонят, но звездата не се показваше пред тях и те още повече се объркваха. Обзе ги скръб и отчаяние. На 3-та нощ стигнаха до този кладенец. Бог вече бе опростил греховете им и когато се наведоха над водата, видяха отражението на звездата, която ги водеше от изток. А в светлината й пробляснаха дарове – злато,
Ливан и Смирна. Мъдреците ги понесоха внимателно и последваха звездата към пещерата в Витлеем. Те поднесоха даровете, паднаха на колене пред младенеца и казаха: „Ти ще бъдеш най-великият цар на земята.“ Тогава детето ги благослови с подаръци, по-големи от ония, които и най-богатият цар би могъл да им даде. Старият просяк получил младост, прокаженият – здраве, а грозният се преобразил в хубав и снажен мъж. Сушата замлъкна. Тогава най-старият от чужденците каза: „Този кладенец трябва да съществува вечно. Той трябва да напомня на хората, че щастието, което се изгубва от очите на гордостта, може да се намери в дълбините на смирението.“ Като чу тия думи, сушата изтръпна. Тя позна чужденците. Те бяха тримата някогашни мъдреци, които идеха от рая. И сушата хукна като побесняла, а тримата пътници напълниха пресъхващия кладенец на мъдростта с бистра вода, която носеха чак от райските извори. И отражението на звездното небе отново затрептя в него, за да напомня вечно за оная свята нощ, в която се роди Спасителят на света.